Значи ми свършили работа. Здравейте, твичери! Днес сме с Еделин и за първи път не изпускаме сутрешното калване. Защото отиваме вечерта. Да, защото за първи път отиваме един на часа на обяд, така че този път няма как да изпуснем сутрешното калване. Останете, защото отиваме да ловиме платени пастърви наблизо на София. По-късно ще ви кажем къде. Ако Еделин позволи неговото тайно секретно място. И на Дани съответно. Хайде, отиваме да ги ловим. Ей, това не вярах, че може да се случи. Изпуснахме и следобедното калване. Първо бяхме с Аделин до магазина, изгубихме 40 минути и сега отиваме той да яде. А вече е 2 часа. Разбрахме един. Това е класически стил мой риболов. Да. Дори след обяда тръгнем и пак ще закъснеме за риболов. Чай сега поне да видим какво има за ядене тук при лелката. Освен, че ще ловиме риба, ще тестваме и воблерите на Аделин. Рядко прави. Ти е за продаване или за лична употреба са? За продаване са. За продаване са. Да, те са продадени, ама ако искате, мога да го намерите и я си вземете. До месец, 2, 3, 5 става. Това се седев. Беше края, то беше изрязка такъв остатък. Аз мислих, че ти го яде без пари. Според мен два пъти ми го фана. Хора, май ще изпуснем вечерното калване, защото пред нас има 150 коли. Хайде да видим дали ще успеем. Часът е 2:20 и има зверско задръстване тук. Ако видеото как Аделин яде в колата 20 минути в задръстване ви харесва, ударете по един лайк и споделете това видео с приятели. И не забравяйте да се абонирате. Предимно гладни приятели. Предимно гладни приятели, да. Не ни остана много време за риболов. Около 2 часа ще ловим с примамките от Twitch Fishing Box. Сега ще ви покажа какво има вътре. Пъстър виден или пъстър виден. Камолите на Пепи Лаков ръчно изработени миришат на... Не нещо гадно, но сигурно се харесва пастървите, той си знае. Все пак е шампион по спининг на платени американки. Клатушки, на това ще настояваме. Аделин каза, че тук на мало обучено взимат на оранжева клатушка на агресивна проводка. Това ще го проверим. Мейфлай за тежест или по дъното да се влачи. Воблерчета, лъкикрафт, хъмбечец, телешки. Пауъртелче, на пауъртелче и на Даниел са ги ловили миналия път. А това е дабъл комбо за големите балканки, но тук няма балканки, така че това няма да ни върши работа от кутията. Стикерче и още други интересни неща, които може да ги видите като си поръчате бокса. Айде, почваме! Не. Фанахте ли нещо? Само една така супер бърза агресивна проводка. И ето. Не. Брадър, тя скочи над водата, чуе. Дани, има ли нещо? Има. Кво хвана? 4 откачени и една хвана. Ах, ти не знам колко си хвана, ама Крис даже носи. И една откачена. Това размер ли са? Та деца откачи беше сигурно 2 пъти по-голяма. Да, 3 кг. Половина. Тия къде се откачват са... Абе той Крищо си беше фанал една голяма, ти не дай така. Аз докато вържа, Дани прасна още една. Браво! Тигър, ти ги изглоби, бе. Нищо, откачи се. Тая ти избяга. Всички сте на оранжеви блесни, бе. Това ли? И на това, но на едно друго. И аз това по случайно си го взех са. Дай да го видим тук. Дай. Тък му се снима. Дай да видим са. Вижте Иво какво ми е донесъл. Мостра Twitch Fishing чорапи. Само ще даним надписчето тук. Виждате и логото. Камуфлажни. Тие са белите. Още какви ще направим, Иво? Ще направим истински камуфлаж с сиво, зелено, тъмно зелено. Само да кажа, че ги взимаме от същия завод, който ги прави на чорапите на Армани. Фабриката плете за Армани, качеството е ясно, че ще е много добро. Да. Поискали сме ги с не по-лошо качество от Армани, което означава, че те чорапите че ще имаме чорапи на Армани. Чао, те моите. Не, тия какви са? Тия не са твои. Да.
тия не са твои. Принципно си взимаме чорапите от Ил. Да, като тук ги мори, на какво да метам? Аз вярвам, че това може да ми е последната платена тази. Ти не си мятал да саваш, какво се разбучава? Ето ми мятал! Не, на това ги убивам. Ма тоя Декстър къфе, бе, като First Order. Опа, да, щу. Няма нищо общо, ето. Да, аз съм със същия. Това ли е убийца за тук? Това е убийца. И Дани ми даде тук. Аз му го казах. Пикам, чукна ли ми, блесната ли се увъртя? Взимаме съвети от Аделин. Все пак е бил последен на две състезания. Се спасили капото. Ма при вечер според мен ще се разкълват, а? Като падне слънцето, спира тотално. Стига, бе. Иво, ти спасили капото, бе? Спасих се една пастърва. Я да видя, какво имаш? На какво я фана? Нахванах я на... Еми, тя клатушката е в, Данчо... в Дани. Тази? Една мине, подобна е. С зелено и оранжево и златно гръбче. Е, даде, даде, то това и това е Декстър. Глезотийки. Маняк. Е, това е цветло, като художник си е, като палитра. Маняк, маняк. Какво бе? Не иска да ни пуска при костурите. Да. Не, сега тук има едно каше място, дето се ловят костури, да видим дали ще се успеем да хванем някой костур между пастървите. Крис, ти във VIP зоната ли дойде, бе? С първото мятане обаче на червея, на блесна не иска, на клатушка не иска и с първото мятане захапа червея и се откачи. Нали, бе? На какво ти удари? На камолата. На камолата ли ти удари? А, как се откачи? Ма беше хубава, нали? Дърпа като влак. Хубава беше, тя му скочи. Та беше много голяма. И ти изяда и камола и всичко, нали? Да. А как я води, как ти казах ли? Точно така. Браво, това беше брутално. Чакай, аз гледай как я сложих, човек, ама не мога метна до там, къде играят рибата. Съвсем. Леле, бате, как ме взема. Тая те взе брутално, да, как и шляпа не е истина просто. Виж как взимат, не искат на клатушки, не искат на въртележки, обаче като ти метнеш към молота, ват, кой бау, кой бау. Удар, удар, хванах риба, хванах риба, там е, там е. Помагай, помагай, добра е, брат, на голема клатушка. Добра е. Добра е, тък му решихме да си ходим с Крис и вече удари. Оп, оп, ей, ей, какво става, бе, брат? Хубава, хубава риба. А, хубава, ма дърпа, яко. Е, е, нема, нема. Нема, нема. Е, леко. Ей, много бормени, бе. Чакай, чакай, не пипай. Въхто не се пипа. Чакай, стави. Тя ще си легне. Е, голям кеф. Ама тия се оказаха прави, верно, на златист. Хубава риб. Е, виж на какво удари, брат. На пирик. Тука на VIP зоната е фанах, моята. На VIP-а. Тие ли са най-едрите или има и по-едряци? Тия са. Ето я първата риба, която аз успях да заловя на пирика, златисто с червено. Така ми казаха, че кълвели на оранжево тук издаваха тайната. Това Крис каза, че са най-големите риби тук. Така ли, Крис? Точно така. Това е най-голямата, която си вижда и която и ти си хващал такава. На предния излет фанах точно такава риба. Да, това се водят големите риби. Да. Много са странни, с някакви много големи очи и много нупък са жилави и пъргави и доставят наистина удоволствие. Преди малко имахме удари на камоли. Крис изтърва една от тези големите, които му удари на камола. С това водене мятате, изчакате леко да потъне и след това леко повдигате на върха и оставяте пак да потъне. И това ги дразни. На мен ми тръгна една е тук на воблера, на малкия воблер 3 см и след това пак на камолата я докарах до тук, но не удари, а тази удари навътре. Явно, че тези до брега не са толкова смели, колкото тези навътре и взимат по-стремоглаво. Хубава рибка! Хора, тая видях как излезна, тая блесна ги уби до сега капо и накрая с ета, вижте какво бебешанче, излезна още една. А тая, да, а тая видях, братле, как се изстрелна и го видели къде го взе, го е тук в краката. Много яко. Буквално е тук го взе, братле. Ева си якото. Рибенце. Ей, не, заради камерата ми се откачи, брат. Чакай. А? Горе са, да.
Тръгнах да си пускам камерата и отхлавих и се откачи. Обаче тая блесна ги зацепи. Това беше готино. А тя го захапа, яко го захапа, брат. Защото аз даже не я и засекох, само дадох назад така рязко с аванс и да си пусна камерата и ми се откачи рибата. Не е истина колко риби съм изгубил заради натискането на копчето, хора. Идея си нямате какво ми струва това натискане на бутона като засека риба. Крис, там при тебе играят ли, бе? А? О, хедшот, бебе! Той път камерата беше пусната, така че тая няма да изтрем. Няма да изтрем. Брутално, брутално. Е, бех забрал какво е весело на платеното. Айде, опс. И са мощни, бе. С тия, че са дребни ми и мощни, не се предават лесно. Оп, оп, оп. Е, то фул рейндж, колко големи риби е борил. Опси. Айде, предай се, че сме без кеп. Хоп, хоп. Много лесно се откачат хора, защото самите клатушки са с куки без контри. И супер лесно се откачат рибите. Обаче тая ги кове мега зверски. Трябва ли ти помощ? Ми сега ще легне, ама нещо не иска да се умори. Е, то няма какво. То въпросът е да имаме кепа, ама ние нямаме. Нямаме го. Проводката каква ти е? Бърза, бавна? Сега ще ти кажа. Яко, обаче хванах и удара, брат. После като ми обяснява, че при мамката нямала значение, като взимала рибата и като има риба, тя дава на всичко. Това най-лесно може да се види, когато застанат 10 човека и мятат един до друг клатушки, дори и на платени американки, и се вижда, че има претенции и едните ловят повече, другите по-малко. Това се вижда много ясно на състезания. Линия, проводка и примамка. Тогава много ясно може да видите на кое кълве и на кое не кълве. На състезанията се вижда, защото там се наредили буквално 40 човека един до друг и резултатите са различни. Не, мани го, Декстър. Е така само, гле. Бавно, бавно, бавно и от време на време само леко паузираш. Yeah. И се виж, е така цък, цък, цък и го за... просто го заспираш за стотна от секундата, го заспираш и тя тогава го буска. Оооо, това беше шарковец, брат. Е там в далечината, къде се обърна, беше огромен шарковец. Цепи. Показвам класа и как се прави, разбираш ли? Ела тук, ела тук. На камола, каква пастърва ме изупа, ама се откачи. Ти фана ли, бе? Не, аз нямам чукване там. Нямаш чукване. Чая ти покажа на какво кълве. Другата седмица отиваме с Еделин за риба, обещано. Обаче няма ходим събота и неделя, защото имам много хора, а ние сме безработни инфлуенсъри, затова ще ходим през седмицата. Не, на тая е пириката. Не, имах и на камол удари, имах проследяване на воблерче. На воблерчето го следи до брега и не иска да го взема. Е, не бе, тя и тази се снима. Въпросът е, че не мога да снимаш. С моето остах, че ме мързя. Това риба ли беше, бе, врат? Това е риба беше. Риба беше? Яди Лурса е хванал една пастърва, аз тук що заковах костюр пак на същата блесна. Малък спортен за аквариума. Абе, ей, трябва ми фанеш костюри за аквариума, мисля да си правя сладководен. Опа, Крис заби. Оп, и тук скочи една, е там скочи една, докато ти вадиш другата. Заби се, заби се, не. Дай, накосан беше. И както каза Гон, това беше голяма липса на мал шанс. Вечерята избяга. Много я напъна, виж аз как си играя с тях. Ама влезе в това. Ти ли си играеш, бе, ти ги вади ги първо. Не, бе, питай го, тук си играх половин час. Опа, разиграха се. Аз бях. Моден. Много як. Та, а? Виж за какво съм приел, за ръкавички. Много як. Вземи я, да. Тая ти е подарък. Е, жив да си, много як. Аз между другото имаме радеция, нося зимна така Twitch fishing и си е много добре. Това беше от нас, твичери, наловихме малко рибки, позабавлявахме се, изядохме картофите на Делин за дръстването и до скоро. Пишете долу в коментарите на кое място да идвам следващия път. Да вода ли Делин за штуки или не. Като имате предвид, че последния път, когато ходихме заедно, беше преди година. Щеше да падне да се отдави в едни папури и от тогава не е идвал с мен за риба. Тачак за риба. Десети път, защото телефона ми звъни. Пишете долу в коментарите. За штука ли да ходим или за пастърви или някъде където иска Делин. Като имате предвид, че ако го заведе за штука, може още година и половина да не го видите в канала. Айде, чао и до скоро!